Древен Египет – цивилизация, на която през последните десетилетия гледаме с особено възхищение и почитание. Но и тази цивилизация има своите мръсни тайни, своите тежки заблуди и неразбирания за заобикалящия я свят. Можем смело да кажем, че невежеството й в някои аспекти би накарало и най-ниско интелигентния човек в днешно време да изглежда като гении пред древните египтяни. Не мислите, че това е възможно? Вярвате или не, древните египтяни са си мислили, че мъжете имат менструация. За това наистина ще говорим към края на видеото. Няма ли са основни познания относно хигиената и пренасенето на болести, но трябва да им се признае, че за някои други проблеми са намерили доста изобретателни и интересни решения за това, с което са разполагали. За какво говорим ли? Точно това ще разберете в следващите минути. Тоалетни съоръжения и хигиена. В Древен Египет концепцията за санитария и хигиена е била доста различна от съвременните стандарти и това е видно от използването на река Нил както за отходен канал, така и за питейни нужди. Богатите хора обаче в Древен Египет са имали бани и тоалетни в домовете си. Лукс недостъпен за по-бедното население. Тези бани са разполагали с тоалетни седалки от варовик и каменна плоча за къпане, върху която слуга е изливал вода върху къпещия се човек. Въпреки това не е имало течаща вода или сложни канализационни системи. Под тоалетната се е поставил съд, пълен с пясък за събиране на отпадъците. Отпадъчните води от тези съоръжения обикновено се отвеждали извън помещението по тръба и се събирали в голям съд, който по-късно се използвал за поливане на градините. За по-малко заможните хора река Нил е играла решаваща роля в ежедневната хигиена. Много египтяни, които не можели да си позволят лукса на вътрешните тоалетни, прибягвали до облегчение на открито, често в дупки, изкопани в земята или директно в река Нил. Тази практика не се ограничава само до санитарните условия, а обхваща и други аспекти на хигиената. Нил е използван широко за къпане и пране на дрехи, въпреки че е бил използван и като източник на питейна вода. Широкото използване на Нил за различни цели неизбежно е довело до замърсяване на водите му, което е създало условия за размножаване на паразити и болести. Липсата на подходяща канализация означава, че отпадъците и боклукът често се озовават в ями, открити полета или канали, което допълнително замърсява реката и полетата, където се отглеждала храната. Облеклото в Древен Египет, изработено предимно от лен, е изисквало често пране, поради лесно забележимата мърсотия по бялата тъкан. Трудоемкият процес на пране е включвал ръчно биене, изплакване, усукване и накисване на дрехите. Макар че богатите хора имали средства да наемат други хора за тази задача и да използват специални съоръжения, то по-голямата част от населението разчитала на Нил за пране, въпреки замърсяването му с отпадъци и опасностите, които представлявали хипопотамите и крокодилите. Разчитането на Нил както за хигиена, така и за пране, в съчетание с общата липса на сложни канализационни системи, допринася за нехигиеничните условия, които са били широко разпространени в древното египетско общество. Подходът на Древен Египет към канализацията и хигиената е довел до общество, което стандартите за чистота са се различавали значително от съвременните очаквания. Разделението между заможните, които имат достъп до частни тоалетни и бани, и бедните, които разчитат в голяма степен на Нил за своите хигиенни нужди, подчертава социалните различия по онова време. Ако харесвате това, което правим, подкрепете ни, като се абонирате за канала. Тестове за бременност. В Древен Египет е използван уникален метод за проверка на бременността. Този метод, датиращ от около 1350 година преди новата ера, включвал уриниране на жените върху ечемични и пшенични семена. Тестът е бил изненадващо ефективен, като съвременните изследвания показват, че той може да идентифицира правилно от 70 до 85% от бременностите. Принципът на този тест е прост, но иновативен. Ако ечемичните или пшеничните семена покълнат бързо, това показва бременност. Спецификата на теста е доста интересна. Смятало се, че ако ечемикът порасне, жената очаква момче, а растежът на пшеницата показва момиче. Ако нито един от двата вида семена не покълнел,
Това се приемало като знак, че жената не е бременна. Тази ранна форма на тест за бременност отразява изобретателността на древното египетско общество в решаването на основните житейски въпроси с наличните ресурси. Въпреки че изглежда като елементарен подход, тестът е имал научна основа. Съвременните изследвания, включително един забележителен лабораторен експеримент, проведен през 1963 година, потвърждават ефективността на този древен метод. Забележителна е точността на теста, като се има предвид времето и липсата на съвременни медицински познания. Можем да считаме това за поредното доказателство относно наблюдателните умения на древните египтяни и тяхното разбиране на природния свят. Проблемът с въшките. В Древен Египет разпространението на въшки е оказало значително влияние върху личното обгрижване и културните практики, особено по отношение на грижата за косата. Документирани още през 1550 година преди новата ера в папируса Еберс, египтяните са знаели за въшките и техните неудобства. За да се преборят с предаването на въшки, са били предприети различни мерки, сред които и щателни ритуали за лична хигиена, особено сред жреческото съсловие. Египетските жреци, както пише гръцкият историк Херодот през 5 век преди новата ера, са били задължени да бръснат цялото си окосмяване, включително веждите и миглите, на всеки 3 дни. Тази крайна мярка е била не само въпрос на лична хигиена, но и религиозна практика за осигуряване на чистота при извършване на ритуали. Модата на прическите в Древен Египет не е била еднаква в цялото общество. Тя се е променила в зависимост от социалната класа, възрастта и пола. Например, поробените хора не са имали правото да носят същите прически като свободните, а децата обикновено са били с обръснати глави, с изключение на един кичур коса. За да поддържат този чист обръснат вид, египтяните първоначално използвали методи като пинсета, восък или захар. Впоследствие били разработени бръсначи, които се превърнали в основни инструменти за поддържане на красотата. Царете дори били погребвани с златни или скъпоценни бръсначи, което подчертава значението на поддържането на безкосмест външен вид дори в задгробния живот. Смесите за епилация включвали съставки като натрошени птичи кости, масло, сок от явор и дъвка. Освен това стават популярни перуките и изкуствените бради, които служат за модно изявление и защита от топлина. Фараоните носили специални изкуствени бради от сребро или злато, които символизирали техния статус. Практиката на обезкосмяване, за да се предотврати предаването на въшки, не е само въпрос на практичност, но е била преплетена с религиозни и културни норми. Ако това видео ви е интересно, в описанието му ще намерите линк към видеята ни "Книга на мъртвите, Библията на Древен Египет" и "Защо Библията мълчи за египетските пирамиди? Странни погребални практики". Погребението на цар Тутанкамон, един от най-известните фараони на Древен Египет, показва един уникален, озадачаващ аспект. Той е мумифициран с изправено мъжко достоинство, разположено под ъгъл от 90 градуса. Тази необичайна особеност на мумифицирането на крал Тут от години интригува египтолозите и историците, като води до различни теории и обяснения. Египтологът Салима Икрам, професор в Американския университет в Кайро, предполага, че този особен аспект на погребението на крал Тут е бил умишлен опит той да прилича на Озирис, бога на задгробния живот. Това вероятно е направено, за да се противодейства на религиозната революция, започната от баща му, цар Ахенатен. Ахенатен е въвел монотеизма, почитайки Атон или слънчевия диск като единствено божество и е потиснал традиционната египетска политеистична религия. По време на управлението си Тутанкамон се опитва да обърне религиозните реформи на баща си и да възстанови почитането на множество богове. Изправеният пенис в мумификацията на крал Тут напомня за регенеративната сила на Озирис, което означава плодородие и възкресение. Това изображение е уникално в долината на царете, където в други гробници обикновено царят е прегърнат от Озирис или му е пренесен в жертва. Две други необичайни характеристики на погребението на крал Тут подкрепят това тълкуване. Тялото и саркофага му са били покрити с необичайно дебел слой черни масла и смоли, вероятно за да наподобят тъмния цвят, свързан с Озирис.
Освен това, за разлика от стандартната практика, крал Тут е погребан без сърце, а на негово място не е поставен бръмбър скарабей, за да го замени, което би могло да символизира смъртта на Озирис, за чието сърце се твърди, че е било изрязано и погребано от брат му Сет. Тези погребални практики говорят много за сложната религиозна и политическа обстановка в Древен Египет по време на цар Тутанкамон. Представянето на Тутанкамон като Озирис при погребението му е не само религиозен символ, но и политическо изявление, целящо да затвърди традиционните египетски религиозни вярвания и да се противопостави на монотеистичното движение, започнато от Ахенатен. Превенция на некрофилията. Като говорим за странни погребални практики, няма как да не обърнем внимание на практиката за забавяне на балсамирането на красиви и влиятелни жени в Древен Египет. Тя била уникален и до някъде обезпокоителен аспект на техните погребални обичаи. Според Херодот, гръцки историк живял между 484 и 425 година преди новата ера, телата на изключително красивите жени не са били балсамирани веднага след смъртта им. Вместо това, те са били оставени за няколко дни преди балсамирането, за да се предотвратят прояви на некрофилия от страна на балсаматорите. Според сведенията, тази предпазна мярка е била предприета в отговор на инцидент, при който балсаматор е бил хванат да има сексуални набези над трупа на наскоро починала жена. Херодот в своите подробни описания на египетските обичаи в труда си истории отбелязва, че съпругите на високо поставени мъже и жените, които са били много красиви или високо ценени, не са били давани веднага на балсаматорите. Обикновено те са били предавани за балсамиране на третия или четвъртия ден след смъртта им. Тази практика е имала за цел да обезкуражи балсаматорите да злоупотребяват с телата им след горе споменатия инцидент. Това ни дава представа за сложния и понякога обезпокоителен живот в Древен Египет. То отразява не само дълбоко уважение на египтяните към мъртвите, но и предизвикателствата, пред които са били изправени, за да запазят достойнството на починалия в една култура, която е отдавала огромно значение на третирането на тялото след смъртта. Затлъстяване сред кралските особи. Противно настроените фигури, изобразявани в древното египетско изкуство, скорошни проучвания и анализи на мумии разкриха, че много египетски фараони и високо поставени служители всъщност са били затлъстели и са страдали от заболявания, свързани с лошото хранене и здраве. Едно от най-значимите открития е мумията на царица Хатшепсут, управлявала Египет преди около 3500 години. ДНК анализът на нейната мумия показва, че тя е била затлъстяла, страдала е от диабет и е имала развалени зъби. Състояния, които обикновено не се връзват с начина на хранене, до който е имала достъп. Това разкритие не е уникално за царица Хатшепсут. Много египетски мумии са показали подобни нарушения, включително развалени зъби, което е отличителен белег на консумацията на въглехидрати. Разминаването между идеализираните красиви и здрави образи в египетското изкуство и физическото състояние на мумиите предполага, че затлъстяването е било по-разпространено, отколкото се е смятало досега сред древноегипетския елит. Нещо повече. Статуи и художествени изображения на висши служители понякога ги изобразяват с допълнителни килограми. Това изобразяване вероятно е било символ на техния успех, достъп до обилна храна и липса на ангажираност и физически труд. Възможно е те пък да са се стремяли да бъдат възможно най-близко пресъздадени до реалните образи на техните владетели. Сред забележителните примери е статуята на Хемиуну от времето на Хуфу, която точно показва двойната му брадичка, тежките му рамене и мъзнините около корема. По подобен начин гробницата от Старото царство на Кар и Иду изобразява един от тези мъже както в неговата стройна младежка фаза, така и като мъж с наднормено тегло на средна възраст. Това художествено представяне може да е служило като маркер за тяхното знатно положение, независимо дали е отразявало действителния им външен вид или не. Мумиите на хора от висшата класа от периода на Новото царство допълнително показват, че тези хора са били добре хранени и вероятно не са били физически много активни. Много от тези мумии съдържат доказателства за физически състояния, като артериални заболявания, често свързани с наднорменото тегло и обилното поемане на храна.
Това предполага, че членовете на високопоставените жречески семейства и на царската фамилия са имали достъп до големи количества месо, сладкиши и други богати храни, които са консумирали. Данните, извлечени след анализ на мумиите и някои художествени изображения, показват, че затлъстяването и свързаните с него здравословни състояния са били широко разпространени сред египетския елит, което рязко контрастира с идеализираните образи, изобразени масово в тяхното изкуство и статуи. Това несъответствие подчертава разликата между обществените идеали и действителния начин на живот на древноегипетските царски особи и високопоставените служители. Невежеството относно менструацията. Вярването, че мъжете могат да имат менструация, е недоразумение, което е било широко разпространено в Древен Египет. До голяма степен това се дължи на заболяването шистозомиаза, известно още като билиарзия. Шистозомиазата се причинява от паразита шистозома хаематобиум и причинява страдание на човека от поне 4000 години, като в Древен Египет дори има свой специфичен иероглиф, обозначен като капещ пенис. Египетските фараони още през 1950 година преди новата ера пишат за смущения в пикочния мехур, които вероятно са причинени от шистозомиазис хаематобиум. Яйца на шистозоми са открити в мумии, датиращи от около 1200 години преди новата ера, което потвърждава дългогодишното присъствие на болестта в древното египетско общество. В районите, където шистозомиазата е била разпространена, особено в тропическите, където хората са работили на влажни места като оризовите полета, подрастващите момчета често са се заразявали с болестта. Основният симптом на шистозомиазата е хематурия или кръв в урината, което се срещало толкова често, че хората в Египет очаквали юношите да изпитат това, което се описвало като мъжко-монархия. За необразованите хора наличието на кръв в урината се е възприемало като естествен телесен процес, подобен на женската менструация. Дори и през 20 век появата на хематурия се възприема от някои хора в Египет като нормална телесна функция. Липсата на медицински познания и разбирането на шистозомиазата е довело до това погрешно схващане и е било широко разпространено мнение, че това е мъжка форма на менструация. Заболяването се разпространява чрез сладките води, съдържащи шистозоми. Паразитът причинява поражение на венозните съдове, на пикочно-половата система, стомашно-чревния тракт, черния дроб, белите дробове и други вътрешни органи, като един от симптомите е кръв в урината. Във времената преди да има широко разпространение на лечението и известност, че това е болест, този симптом е бил толкова често срещан, че се е превърнал в очаквана част от мъжкото съзряване в засегнатите райони. Това неразбиране показва как болестите могат да оформят културните вярвания и практики, особено при липсата на научни познания и медицински постижения. За да обучете приключението си, като гледате нашите плейлисти, а ако искате още, просто си пуснете следващия епизод, който ви излиза като предложение отляво.